Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Вицепремиер, уважаема госпожо Министър, уважаеми дами и господа народни представители! Гласувах „против“ най-вече заради първа точка от приетото решение от мнозинството, защото за пореден път държавата в лицето на управляващите от ГЕРБ абдикира от задълженията си да гарантира законовите интереси на обикновения човек, който обикновен човек е бил лоялен към държавата и изпълнява своите задължения към нея. На второ място гласувах „против“, защото за пореден път правителството на ГЕРБ с министър-председател Бойко Борисов и управляващото мнозинство търсят начин да замажат политическата си отговорност за случилото се, криейки се зад една оставка на госпожа Ралица Агайн. На трето място, защото според това решение наемането на адвокат за защита интересите на обикновения човек, както вие решихте да го направите, е на практика продължаване на политиката на аутсорсване на конституционно регламентирани държавни отговорности към хората. И няма да се учудя, ако продължава на тази политика, в крайна сметка вие не аутсорствате и цялото изпълнително управление на държавата. Но дали ще го направите вие, едва ли, съмнявам се, но народа ще ви аутсорсне, бъдете сигурни. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Ерменков.